Здравейте хора, съм Крис и добре дошли в третия Daily Vlog на моя канал. От доста време не съм качвал видеа в канала поради една или друга причина. Последната една година се изгубих в YouTube, но ви обещавам, че все... Но ви обещавам, че ще съм все по-редовен, ще качвам Daily Vlog-ове или това какво съм правил през деня си. Ще качвам всякакви видеа, също така си купих и видеокарта, с която мога да снимам гейминг видеа, което е прекрасно. Сега малко закъснявам, защото имам среща с Ивчо. Не съм го виждал толкова дълго време, понеже постоянно пътува, постоянно е някъде по Гърция, по насякъде по света. Ту танците, ту на почивка, така че ще го видя след доста дълго време пауза. Нека започваме. Не знам колко се виждам, би трябва да се виждам като хората. Ходих на Lion King. Филмът беше божествен, смисъл. Напомня ми, навява ми много спомени от детството. Беше пресъздаден много добре, жанра беше същия, което всъщност беше главната причина да отида на филма. Хареса ми. И е окей. Сега се прибирам, защото навънка е доста тъмно и не виждам много от пътя. А тази светкавица направо ми уби очите, така че ще е по-добре да изгася камерата, за да видя къде е бордюра, за да не се прибия. Утре ще има продължение на влога, защото всички се видяхме. Не съм снимал, защото той беше с една компания и просто не исках да снимам пред тях, защото не ги познавам. Ще се включа сутринта. Надявам се. Дайте го продължението на вчерашния влог. Вчера гледах Lion King. Вече ви казах, всъщност преди малко вие сте го видяли. Но вчера бях полузаспал, пък и гледах пъти и не можех много добре да обяснявам. Филмът беше прекрасен, в смисъл жанра беше същия, само дето животните бяха като истински, всъщност те си бяха истински. И супер много ми хареса, гледах субтитрираната версия, тъй като исках да видя оригинала, който идва чак от Америка. И честно да ви кажа, може би беше по-добра идея да гледам дублираната версия, защото някои гласове са същите като преди 30 години, смисъл като оригиналния Lion King, като аз не знаех преди да отида да го гледам, но може да се навия и да гледам и дублираната версия. Ще видим. Не за изпускане този филм, да знаете. Сега отивам до болницата да свърша една работа за около час, час и нещо максимум. След това ще ходя на кожен, защото както виждате съм червен на домат. И във влога с Ивчо преди години приятелите ми, които го гледаха, ме питаха: "Абе Ивчо, ти е бил един-два песника преди да снимаш влога?" Ами всъщност не, имам нещо като... Абе, болестта се вика резицит, то си някаква болест се води. И доста тънък епидермис на кожата ми. Е това нещо, в смисъл горния слой на кожата ми е много тънък и има някакви капиляри да се пукат и затова съм червен на домата. Така че спокойно, никой не ме е бил, не се притеснете за мен, сега отивам да върша работа и след това ще се включа пак. Добре дошли в третата част от този влог. Както виждате, не ви показвам кой знае колко важни неща от деня си. Просто ви показвам някои неща, които съм правил през деня си и го правя няколко дена, защото не мога да ви покажа всичко, което съм правил през деня си. Смисъл да ви покажа всяка една малка подробност. Затова тия дейли влогове, или не точно дейли влог, защото дейли влог е от един ден. Тези влогове ще са няколко дена, за да станат по-дълги и за да ви покажа повече неща. Оправих си багажа за село, за което говорих вчера във видеото. И сега отивам на болницата, защото може би вече ви става странно, защото ходиш само на болници, ти да не си болен от нещо. Ами всъщност, тази ръка, с която ви махам тук, има един проблем. Фабричен, така да се каже. Родилен белег, или родилна травма по-скоро, не родилен белег. Не е нещо сериозно, нали? Тоест, ограничен съм в някои движения, но въпреки всичкото съм окей, ходя на физиотерапия през цялото това време. Окей съм, не ме мислете, всичко окей, както виждате в момента пратя работи с ръката си, всичко е наред. Просто трябва да ходя, за да я апгрейдвам, за да се подобрява здравето един вид. И сега е 8 часа по този часовник, който въобще не е вярно, защото на телефона ми показваше преди малко, че е 8.35. 7.35, моя грешка. Та сега отивам на болницата, след това веднага ще пътуваме за село, както ви показвам, вече съм си оправил багажа. И смятам да ви покажа някои кадри от село, което означава, че ще кача влога чак другия понеделник, което всъщност не понеделник, а неделя. Тоест на 4 август. Нека направо да ходим по-ши и покажа едни кадри от село и нека да вършим работа. Бай! Джейсън Донован и Кайли.
пътя малко е сложен, а музиката добра. Е, тава някъде е вира. Е 31 градуса и 5. Колко показва тук градус? 31,5. Тама за вировете. Да. Така, като изключим, че тук има много мушици, мястото е белисима. Само тук, няма така. Да. Супер. Като оставаме багажа, после вътре, да видим каква е водата. Много равна скалата обаче. Идеална, скалата е идеална за оставане на багаж. Да, може горе. На вирчето е. Те са неколко. Тук, по-надолу, това тук, по-нагоре, бе, страшно. Страшна работа. В момента се намираме тук и се изкъпахме два пъти. И преди два пъти се стопнахме във вирчето. Ето къде се намирам в момента, на райския вир Гарда. Ако някой знае къде е търговище, има едно село до него, наречено Протопопинци, имам някаква муха, да че ми влезе в окото. Рай, като зажегите е прекрасно тук. И с тези кадри казвам чао. Thank you for watching, subscribe, like и до следващия епизод.